Ето го и Дунава с спаднало ниво и с чиста вода. Ще идеални условия. Вече сме за разперче. Почваме фърляме на Дунава. Вече сме с кепче. Защото тук рибите не могат да се изкарат с вейците толкова лесно. Доста камъни има. Ще пробваме начало с бавна проводка. Ето така. Тук вече не е като на барата, няма да има кълбанета. Но ще се надяваме скоро за някоя риба. Разпера не кълве, той поема. Ще бъде готино, ако го фанем на камера, но надали. Тук си трябва настоява на бая за една рибка. Вчера 2 часа една риба. Днеска ще видим. Но ако съдим по успеха на барата, трябва бързо да дойде късмета. Някой път взимат и на проводка с паузи. Някой път не искат изобщо проводка с паузи. Хванахме водорасло. И това е редовно тук. Водорасли много. И това ми е бияч пак от китайците. 8 см потълщ. Вчера му щупих тройката. Сега е с двойка. Рапали, салмота, савич гиари. И накрая с китайца от петля ува. Това е истината за примамките. Има такива, които работят, има такива, които не работят.
Опа! Опа, големе. Големе. Бая голем. Тая пръчка принципно е доста твърда. Щом тая риба дава такъв отпор. Бая голема, че я отпусна малко. Не става да отпускам. Се забави тази. Уха, късмета е добър. Това 70-ка. Не, може би 60-ка е. Покрай 2 кила. Ето е рибката. Хареса ми. Че днеска може да фанаме 2-3. Горе-долу равномерна проводка с леки твичове. Добра е. Има 60, да. Хубава риба. Айде да откачиме. Значи, как ми шлепна тази пръчка. Днеска хубави риби на барата, хубави риби в Дунава. Най-обратно кепа. Кепа ще я пускам. Имам бая кръвчица по нея. Ама като гледам, ще си се оправи. Има енергия в рибата. Айде. Отиде. Сбега с 200. Измихме екипа.